Разбираемо вместо него на игрището Иван Коконов. Станислав Иванов за Боруков. Двойното подаване ще стане факт в чиста позиция. Станислав Иванов. Двоен финт и гол. 2-0 за Арда в 42-та минута. Роберто Пунчец оставен. Крастев. 2-1 grają Bugarze. Iwanow, jeszcze Iwanow! Nie gramy, stoimy! Няма да има проблем за Мартин Никол. Величков греши и подарява топката на Станислав Иванов. Той лъже и стреля. И това е гол за Арда. 2-0 за домакините. Станислав Иванов е герой. Наляво към Александър Георгиев. Сега Станислав Иванов. Хубав пас пета към Бубакар Тунгара. Добре. Тунгара навлиза в наказателното поле. Това е опасно. Удара Станислав Иванов и 1-0 в полза на Арда. Димитър Димитров няма да има против изпечелването на точка. Грешка обаче сега на Белусов. Коконов центрира в наказателното поле. Топката е отклонена 1-0. Арда излиза напред в резултат. Nice backfield. Here's Shaqiri, deflected, it's still alive, and it's a goal! Na mesto polušpica, ajde da tako kažemo, bit će i za Stuparevića. Evo šanse za Bugarsku i 2-0. Trzymać pogra z jednej, z drugiej strony, znowu zmęczyć Bułgarów i wyczekać ten moment. Ja bym, Tomek, tak wracając, ale o tym za moment, bo przed nami kolejna sytuacja Bułgarów. Iwanow! Много време и пространство оставиха на организацията Рокин футболистите на Никола Спасов, което означава мигновено добър пас и шанс за Стайн Спирингс. 1-0 за Левски. Прави при положение, че днес е в групата на Арда. Станислав Иванов и Лъчезар Котев се завръщат за тима след наказание, а Афес Носиру беше регистриран за днешния двубой. Само че нигериец. Šakić. Mehest juba mööda ja neljandast ka Junukov lükkab kõrvale, tuleb sealt löök ja 2-0. Този път няма да видим късо изпълнение. Не. Каза се от това решението Нисов Йорданов. Шанс сега за Станислав Иванов, който стреля. Голова възможност за своя тим. Шанс обаче за Арда. Станислав Иванов ще отбележи ли Станислав Иванов? Да!
получи топката между двама. Все пак тя достига до левия фланг, където е Крум Стоянов. Губи Крум Стоянов, сега срещу него ще бъде много бързият Станислав Иванов, преодолява Тошев. Тонислав Йорданов с едно докосване. Извежда Станислав Иванов по-вдясно на наказателното поле, вече в него Станислав Иванов добре гардира. 20 минути игра, виждате 75% почти от времето топката е притежание на Арда Лъчезар. Котев стреля и това е 1-0. El balón más atrás todavía con Steres. La salida con Adebe por el lado izquierdo. La recupera Chicago. Qué buena oportunidad. Gutiérrez que alarga la jugada por la banda derecha. Atención con esto. Llega el centro y cantamos el primero. ¡Remate! A todos los futbolistas jóvenes que tal vez de manera cauta te dejo después de estar. Atención con esto. Viene Chicago con el balón en el área. El remate, el primero, cerquita. Echan eslovaco para mover. Ya lo jugó en cortito, otra vez Sekulic jugando con Ivanov, el búlgaro. El rebote la vuelve a tener el búlgaro. Buena pelota para Sekulic, la primera para Chicago Fire. ¿Solo con la pelota? ¿No le rebota la pelota nada más? No sé, porque Birman quedó en el piso, no se ha recuperado. Ojo, Gastón, de zurda. Y está atrás. Страхотен пас сега на Елмо Митетах към Станислав Иванов. Станислав Иванов влиза в наказателното поле, прострелно центриране и 1-0 в полза на Арда. Станислав. Quedaron el botín de Chicago Fire. Atención con esta. Acá está la pelota que buscaba dominar por ese sector. Nuevamente Ivanov que deja en Sekulic. Acá está el serbio eslovaco. Otra vez viene para el ex hombre del CSKA.